ponekad im pogled na prijatni i krasiv grad Lovač, на един от мостовете му, пощата, сградата на областната управа, общината, стария хотел, класика хотел Ловеч, който беше на време в имение държавния, красивата река 8, естествено, остана на Ловеч закрития мост. Символите на града. Естествено, над града се вижда и красивата крепост. Съм много шокиран да видя, надявам се да се кача отгоре. Ловеч.